Здравейте, наживо сме, но с гост, мой гост е Атанас Шопов, известен като Наско Моторхеда. Татуист, първият татуист, то си личи. Наско беше наш гост, ако някой помни, преди 4 години. И от тогава сме се чували, но не е гостувал. Сега ще разберем с какво се занимава, продължава ли, какви са новите стилове в татуизма и някои паралелни теми. Ние с Наско се запознахме на Шкембе Чорба при Георги Юлимето Бадово Прости. Нали да. Така беше? Ти беше тогава редовен клиент. Клиент и познавач. Да, и приятел бях. Да, Бог да го прости. Бог да го прости. Така, сега почваме малко по-остри. Сега къде ходиш на Шкембе Чорба? В Лобна среща. Това е до Скобелева майка срещу търговски център Европа. И там кафе готвач. Помниш ли на Георги Юлиметов, как се казваше тази? Алтънката. Тя в началото беше. Да, в началото беше. Алтънката от Аджисана. И мъже, как беше по-турски? Лъв, как беше? Аслана. Аслана. И там, където ходиш, то мешано ли го правят? Има три в едно, има и само Шкембе и Пилишка, да. Добре. Но винаги, всеки ден, почиват неделя, всеки ден имат те чуби. Няколко път има и агнешка дроб. Иначе те трети са редовни. Така, сега още нещо интересно около Наско, че той измислил как да реши проблема с задръстванията в Пловдив. Взимах окончателно решение преди 7 години. Тогава ходиха... 7 години ходи пеша. Тотално и преди съм ходил много пеша, но сега крайно решение взимах. Вече... И сега, примерно от Тракия отиваш на Шкембе Чорба, оттам идваш до тук пеша. Да, независимо къде. И добре, сега от Тракия ли дойде? Да, в 11... В 1 без 15 тръгнах от 93 блок и дойдох тук 2 без 10. 14. 1 час. Да. Значи, ако всички пловдивчани тръгнат пеша, няма да има автомобили, автобуси. Поне с велосипеди да тръгват. Или поне с велосипеди. Те се обездвижиха хората. И не само се обездвижиха, и ме се гланцираха умствено. Уеднаквиха се. Социалните мрежи го уеднакви, а холивудски продукции ги комплексира. Това отдавна е така. Ти социалните мрежи... Не, не влизам в социалните мрежи. Не съм от матрицата. Явно. Какво да правя с тези социални мрежи? Си показвам тренировките, мускулите. Не съм скромен, но чак пък толкова. Така, сега в този сайт пише с гордост първи татуист от преди 10 ноември, нали? Когато да. Беше трудничко тогава в този... Беше табу. И ти беше нелегално ли беше или полулегално? Не, тогава бях войник, 88 година. Там нямаше проблеми в казармата. Затова нямаше. Имаше проблеми, ако е някаква антикомунистическа тематика. И то ще да има проблеми. Иначе няма. Никой не гледаше с лошо около в казармата на тези неща. И ти там са научи на войничетата, така ли? Да, още като на обраница. А някой старшина ни поиска ли? Не, не поиска старшина. То тогава не беше много така... Не беше на мода. Гледаш с лошо око. Не беше на мода, но все пак това поделение беше връзкарско в Обеля. Първенец по труда в цяла България. Обеля и връзкарско. Те гледаха да се вземат премиите. Обектът по-бързо свърши. Така, в кои години тръгна така рязко напред татуирането? Ми рязко, плавно мога да кажа, ма рязко не съм много сигурен. Засили са, мисля, че след 2000-та. След 2000-та. Ама не знам точно кога, не мога да предела. Модата явно от Запад.
погледнаха жените. Тогава навлязаха и жените. Жените винаги след модни тенденции, независимо дали я отива, дали няма да отива, тя иска да прилича на еди коя си, да е по-интересна. Какъв процент от клиентите ти са жени? Грубо казано 60. Процента жени? Да. Но голямата ти гордост е джулката, нали? Джулиана Гане. Да. Гордо, защото е на по-атрактивно тяло, на пубиса. На пубиса. Аз скоро привих на още по-атрактивно тяло. На вътрешни срамни устни. Сериозно? Да, само че тя не е известна. Просто жената обича свободния разголен живот. И какво нарисува там? Две букви. Двете по една. Сексуално освободена. И обича да я заповядат. Изпитва удоволствие от унижението. И от болката. Това е. Интелигентна жена, възпитана, нито е красива, нито е известна. Помолих, ама дали може един мой добър познат, има връзка с нея и направи. Така, кои други известни личности са минали през студиото ти? Иван Коено съм го споменал. Иван Главчев, Иван Коено. Той какво си поръча? И той беше отдавна, аз съм го казал в миналото. И те хора са забравили. Пещер на рисунка на бизон. Ефектно, да. Не комерциално. Не комерциален модел. Пеща на сумка. На... Какво значи комерциален и не комерциален? Шир потребата ги знаете. Да, не се интересувате. И отде да знава. Първо място лъв, второ вълк, трето тигър. А, това е комерциално. Тръгнете по улицата и ще видите и ще ги намразите да чакате животни. Много повече ми идва. Лъв. Ама ти си имаш шаблонче за лъв, сигурно. Има модели, имаме запазени шаблони, коне аз го дорисувам, за спори случая. И това е шир потребата. А горе-долу, какъв процент имат готова идея и с какъв процент викат бе наше малък процент. Изми? Ага. Малък. Малък процент, но не е много малък. Знаят какво искат някой, да. Авторски модел, който е в съзнанието им, но не могат да го нарисуват. Не? Ага. Няма та дарба. Са най-малкия процент, който са го сънували или го мислят, в съзнанието не могат да го нарисуват, нямат те дадености. И аз пред тях го скицирам. И после го усъвършенствам пред неговия поглед. Едно момче беше с много интересен модел. Сънува, че е някаква ръка мъжка, държи роза. И отдолу капил кръв. Не стърчи, не иска това. Не стърчи розата, не е ствол, а докато по телефона ми го споделя, аз го нарисувах набързо, да не губа време, докато дойде от едно село. Така, но ти го имаш. Няма го, ако нарисува заради теб. Казах, че да не бавим сега. Само казах, че розата иска да е по-различна и да смениха розата. А има ли такива, като измислите нещо оригинално и да каже, късай го, друг не искам да го има? Има и такива случаи. Има такива. Миналото. Мен ме става смешно. Защото винаги мога да го направя. Или да го намеря. Или пък аз мога да съм го принтирал на нея няколко пъти. Как ще е? Но съм почтено постъпвам. По принцип аз съм известен с почтеността си и коректността си. Знам, че това е много неприятно да видиш същия тероб, който не искаш да видиш. Или същата дреха. Да, той като дрехите при... Я да видим някой клиент ли е. Ало! Ало! Ало? Да. Добър ден. Добър. Сега, конкретен въпрос имам. Сега, господина забрави да каже, може би, ма то е ясно, сърцата, розите, растенията там най-различни, които са също са масово прилагани. И пробождания, стрели, не знам си какви такива неща, то е край време това нещо. Още първи си. Не стрелите ги няма. Ами те са гледат по разни герои първо. Почнаха, защо Рамбо няма или... или Арнолд няма нито една татуировка, не съм виждал. Така че, то като дойде това хилядолетие и тогава почна. Сега имам конкретен въпрос друго. Как се справите с надписите? Това е много важно. Сега някой идва с някакъв надпис, не знае какво даже. Вие можете ли да му кажете какво пише там и какво ще си напише? И другото, което е, някой има различни езици, изключително и старовренски, какви ли не се използват. Значи, ако някой иска, примерно,
Здрав пръст, здраво бруле, на иврит да му го напишете. Може ли? Ай, чао. Чао. И точно по на иврит. Примерно. Естествено, че няма такива хора с такива въпроси, защото значи идват по титуист, не полиглот или човек, който владее езици. И затова се го превеждат в Google. И да, има те и японски, китайски, да сме хироглифи. Превеждат. Google, нали, като казва Чичо Google, знам всичко, само че не са точни всички преводи. Да. Затова звъна на някои, които мои приятели, приятелки по-точно, знаят английски, преподаватели и така. Английски. И после... И герма... А не, немски много рядко. Не, почти ми. Що немски в този стария, как се казваш? Стария не правопис, старите букви тези, тевтонски, не знам си какви. За, ви говорите за самия стил. Стил, да, да. Те не са ли готик? Готик, да, готик, точно така. Естествено, че са най... за мен са най-красиви. Те са много разновидности на готика. Това са шрифтове вече, шрифтове. Те са стотици. Да, ползги, особено на мъжете. Препоръчително за мъже. Този шрифт, защото е по-тежък. А но на езиците са латински, френски... Френски не, почти го няма. Не на английски. На руски искам. Много рядко в живота, аз ги помня. Много рядко. На руски, аз ги помня, защото са малко. Но мъдри неща, руснаците. Знаеш ли, аз съм чел по руските книги, кой е класическия пандещийски надпис, който всички... На времето, де е 60-70 години, руснаците пандиза задължително не забудь мат родную, не забравяй майка си. Трябвало да има. И там имат култ към жената. Да. И към не само майката. Към майката, да. Не забудь мат родную. Затова няма сводници, ако има сводник и бързо загиба в затвора на първата вечер. Друго виждане към живота. Макар че престъпно. А българските пандиши, да ги наричем, те излизат ли те от затвора с готови? Да. Излизат всякакви. Там има си техни, конкуренция. Не? Навсякъде. А в Пловдив колко са така конкуренцията, професионално? Не знам, аз никой от Оптунс, колеги. Може би, професионално за статус, може би са 50, не знам. И има може хляб. Би. И, да, има хляб за всички. Не мога да кажа дали има хляб за всички, дали няма, сигурно. Миналия път май говорихме за някои, които се отказват и искат да им се махне. Трудно ли? О, те се маха с лазер, се гори. Но аз ги покривам, препокривам, закривам. С друга рисунка, така е? С друга, което е нали, по-сложно упражнение, зависи колко е платен модела. Защото само като по-избеляло е много по-лесно в годините, но като е много тъмен боята, трудно може да скрижи или да пасне някакъв друг модел върху нея. Трябва да се мисли и ти работи фантазията и да знаеш какво искаш и много широко. Аз помня едно време учих в Любен, сега и Любен Каралов, беше Раковски в Адисан. И там вече така по-големите класове, в прогимназите, цигани, циганки си татуираха, айше, не знам какво, пъс това се разлюбят и почват да... Това е класика при тях, да. Почват да го покриват с нещо. Ами, за жалост и нашите момичета си правят на ръцете, не е такива, не е с връзките, които си имали, разни символи на пръстите, аз не го одобрявам. А колко, а спада ли възрастта? Спада, нали? Да, спада. И ти от колко години нагоре приемаш така? Ти, с теб ли говорихме, че трябва при някаква възраст мама и тати да разрешат? Да, да. С мама и тати, да, едва ли са много пъти. Осми клас, осмокласници с баща си или с майка си. Много слушал, мрънкал. Те от малки, един се разрива на 5 години, си моят приятел, от позицата гидка. И се разрива. Той иначе, че иска, той каза, че не може. И аз добре, че се сетих, веднага реагирах, едни печати има. Поръчкови, с настил за печат на
документи. Много са интерактивни черепи, има напечатах. И, то, да, ми, и той каза, ми искам ръкав, аре се чисти с печати. И миряса. Както казват старите хора, миряса. Те сред феновите е доста разпространено, нали? Да, друга тематиката. Те каква е тематиката сега? А за футбола говорим. Да, да, да. Про Локото Локомотив работим по-дължи. Да. Локото, видях аз на плажа един цял Локомотив на гърба. Помни, ми казахте, да. И това е добра идея. Да. И Локомотив, аз много харесвам парните Локомотиви. Звучат мощ. Те са известни със своята фотогеничност. Има ги в учебниците, като любим. Да, да, да. Даже има си някакъв термин. Ай, сега тук пускам и твои работи, ама те свършиха, пак ще ги пусне. Я да чуем. Здравейте! Чест и почитание, господа. Аз искам да питам колегата Motorhead, дали някога е правил такова произведение като шарж, като карикатура или най-малкото, да кажем, с чувство за хумор. А иначе нещата, които виждам, са достойни за изложба. И предлагам да направя една изложба. Успех! Да, професионалист в тази, в някаква да, близка област. Разбавя въпроса, не също съм правил. Нещо карикатурно не, така не, няма. Не се сещам, напрягам се мисълта, но не сещам. Няма някой да дойде и да каже, ето на Комарницки карикатура с Бойко Борисов, направи го. Помня един някой като извънземно междужава извънземе се. Абе, не го питах, но това много позитивно, че познаваме се от малко с него. И каза по-български да напиша в обратна дъгама. Няма утре. Явно нетърпелив. Не ме се чака. Сега върви там и с обществото един монолог, ироничен. И се иронизират в него българите, които се татуират Ботев и Левски по прасците ли беше? Има ли много такива? Ги правят на краката на прасците, на квадратрицепса, на нищите регла. Да. Ботев и Левски. Да. И други възрожденски герои. Но Ботев и Левски са най-популярни. Да, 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 най-популярни са. Което мисля, че не има там място. А Гюрсел Алиев, какво си беше татуирал? Снимка на Ахмед Оган на Модени с Катинарчи. И по-турски забравих някакъв текст от това. И си го татуира. Дай каза, това е шефа искам. Шефа тук, шефа тук. Са дума, депутат ли беше? Не. Активист. Шеф на Плодив, него си, да. Шеф на Плодив за ДПС. За а Ясен Петров? Тогава беше футболист на Спартак вече. Да, и какво се татуира той? Някакъв с филиграмен лъв. Здравейте! Ало? Да. Два интересни факта, в които са легенда или истина. Ако може покани нея гост да ги така разтълкувам. На улица Герас Ковелев имаше една жена, която никога не ходеше на баня, обща баня. Ползваше се собствена баня. И комшийките я отумваха, че има някакъв татуировка или печатни от германците сложена на едно място, което е забележимо. Не може да се прикрива банята. Как са го слагали този печат? Защото воден не може да бъде толкова време след войната да се личи. Другото, което е, при мен изчезна картината и звука. Чуваме ли са? Да, да, чуваме. Другото е малко така цензурирано, обаче две жени са хвалили и едната се хвали, че имала пръска с един и той се татуира на едно интимно място татуировка. И она ли, какво ми се хвалиш, но там пишеше на това място, пишеше Адам. И она му вика, не Адам, вика Амстердам. Благодаря ви. Имаше и за Севастополовицо и за така. Да, малко но има променене ли... е Довид. Да, да, но има ли наистина на оная работа да си татуират? Коя е та оная работа? Гениталите? Да, да, да. Аз винаги се дразна от обувки. На гениталите? Не. Няма. Не.
На задниците отдавна стоят. Защото аз съм чувал един бивш... Запечатан на немски офицери от Третия рейх съм го чувал, не знам това легенда ли. Защото аз съм чувал от един пандишия, че на гениталиите детилинка си му. Виждал съм такива като мои приятели, познати, за да се билят пандиза. Не си има. Но казвам, сърце с стрела вече не е. Не. И котва също. Не, първо съм котва. На един котва. От 8-ми клас. Добре, 18 пъти ма минах. А имало ли да искат причупен кръст? Да, имат. Рядко са. Рядко са, но много искат, много, не искат, много разпространено Калашников, АК-47. А. И то отдавна, преди 6-7 години повече да не е. А, аз съм виждал, да. Но питай ги защо го правят. Отговор няма да получиш. Иде ще получиш, че е много яко. Те се имитират едни на други. И са страшни да плащат. Гаргите да не знам кой да плащат. Вживяват са в някакви екшен герои, главната роля в някакъв филм, иска да сте. А други филмови? Нещо... Скоро първих много интересен модел. Я кажи. На една жена, нормална жена, която е влюбена в героя на филма Хищникът с Арнолд Шварценегер, на самия извънземен, който им взимаше черепите и убиваше. Самия лицето на извънземния, нали, той е атрактивно, футуристично, нали, това беше думата за локомотива. Футуристичен и тих съм. Голям слодур. И тя, прасите се развити на прасеца, на лицето, не мога да му се нарадва. И, нали, доволна е. Много нали, интересен е филма. И самият герой е интересен. Направя физиономията, нали, тези кабели, разни плитки като расти. Тя, голям красавец. А петулъчка някой? Петулъчка, да, превел съм. Петулъчки. Не защото са комунисти, с леви убеждения. Леви, крайно леви убеждения, просто петулъчката не е червена. А на амишите. Да. И някакви измислени такива истории. Просто да. Да е много яко. Това е новия речник. Те нямат речник повечето. Или речник е колкото едно меню на някакво заведение, квартално. Това е хубаво. Да. Здравейте! Ало! Да! Като пример искам да дам, имах един комшия, но той е почина вече. Значи, тази татуировка от малък има. Значи, това е било преди... 50-60 години е правил. Имаше на задника духа, както излиза от шишето, примерно. Е, браво. Такова нещо рядко се среща на задника. Браво, а иначе искам да попитам друго. Сещат ли са хората, когато тия, къде искат причупен кръст, кръстът да бъде под 45 градуса, а не прав, защото едното значи едно, другото значи друго. Айде, чао! Те за много работи не се сещат, не са в час, ама някой са в час пък. Не всички. Да, някой са в час. Но масовката не са. Масовката искат да се покаже и ако може да ги снимат по BTV. Нали, най-гледната. Да ги покаже някакъв режисьор да ги лапне от улицата и в Колево да ги скара, така са. И мадамите да станат не артистки, ми какви бяха такива героини. Войнстърки, какво е? Не, дето вика да искам да играя в сериал, дето играят истински хора. Истински хора? Реалити? Да, реалити. Искам да вика в реалити да играе. Да ги вика всички да въздишат по нея. Да. И да са на маца. Защото за артистка иска все пак малко... А реалитито мисля, че е без... Реалити, друго, да, за артистка си иска да преспиш някой продуцент. И така, той за реалитито си иска. Може би, не знам. И да ги нарисуват и по телевизията. Как ги видиш след банята, не мога ги познаеш повечето. И таза. За жалост, опростачи са народа. Деградира и всичко залага на външния вид. А тук вътре всичко е глам. И нали сега това ти е бизнеса външния вид? Да, това е. Ясно. Значи ти си от малко от хора, които са на кярото просачването. Може ли така да се каже? Да, много точно приказва. Но прекаляват жените. Жените прекаляват. Някои, не всички. Ръкави се правят. Здравейте. Ало. Здравей, Евгений, много поздрави на твоя удивителен гост, Живко Желев се обажда. Господин Шобов, това, което вие правите, сте като един древен жрец на древно племе. Защото, както много добре знаете,
първите татуировки се появяват още в онези праисторически времена. Следователно, в днешно време вие сте жресът на тези малоумници, които идват при вас. Да, не са всички малоумници. Това показва до каква степен се е развила човешката цивилизация и това показва колко акъл има в главите на тези хора, които идват при вас и на всичкото горе, че изпитват по-малко или по-голяма болка, се заплащат за това. Все едно, че отиват да им вадят зъб. Благодаря. И като жрец това приличиха. Жрец, да. Да, така е било. Това е било и по и не само родовщини, ранните години на средновековието и някои на тайни места са правили някакви кралски особи, как ще не? И някакви роби в Египет. Чувал съм, доста, използвали се глупо, но при предназначение, не за красота. А руските престъпност, руста престъпност, го ползва като картичка, е визитна. Да. Не е за красота. Кой е, какъв е, на колко човека, колко убийства, колко лежал е, тя е много сложна тяхната, но... А гледах скоро по BTV-то. Само да ви кажа, а на гея, тяхните гелови, дявол как носи жена въздух? Май съм казал. Дявол? Никой. Дявол му отнял с тястото. Вори жената и отвлекал. А ти гелови имаш ли клиенти? Ими всякакви се минавали. Всякакви се минавали. А чака ли се ред? Има ли калабълък? Според случая. Според случая. Калабълък, турска дума. Калабълък. Затова се записва час, да не се чакат. Защото не е заведение за обществено хранение да си говорят и да ги слушам. И да работя, да ме разсейват. Пускам музиката и телефоните се изключват. Аз ненавиждам телефоните да се говори постоянно или да си играе някой с... Изключи звука. Той с който влезе, викаш изключи. Да, и предложително му, нали, по двама влизат по трима път да се изключат звука, да се играе колкото иска. Или вънка да ходи, ако не иска да изключи звука. Защото спускам музика на музикален фон. Се потапям в моя свят. Света на жреца. С моторхет или друго? Не само моторхет. И много други метал групи. По принцип, да, траш метал, хеви метал, спид метал. А те, металистите, да кажа, те така по-голяма група клиенти ли са? Не. Или не? Не, защото не е модерно. На мода отдавна не е метала. Малко са хората, които обичат рок. По-малко са. Повече са чалгари. Това е ясно, че един ги нарича чалгария държава. А чалгарите какво предпочитат? Еми, комерциални. Тези. Часовник, джобен. Те не разбират от часовници. Джобен часовник с роза или глава на лъв до нея, или череп. Какво е часовник на стръка на козината на врата? Да, Станка Търлиш. Последно обаждане. Ало. Ало, абе, понеже Живко помислих, че на мен говори, понеже сме аташи по фамилия и се зачудих доста. Сега, един конкретен въпрос. Има ли поръчки за примерно за Исус Христос със стреливия венец или нещо от богословска тема? И колко са като процент? Това ме интересува. Е, доста си правят. Да. Да, не винаги ще си правят Исус Христос. С Венеца, по принцип с Венеца го правят. Венеца от тренето един римски войник му е закачил за подигравка. Ето, ти си царя на евреите. Ма света Богородица няма. Рядко се направи. Рядко правиш. Ами католисти я правят. Но един католист не прави пък Исус, Распнат. А мисулманите... Първил съм. Малко. Те по принцип не статуират. Не статуират. Не статуират. Ами проекта за... Да, аз го пазя за десерт. Добре. И сега Наско прави и проекти не за кожа, а за публична изява. Я покажи сега. Папо, в случай откриването на Христо Ботев стадиона, го направих 3 на 3 знаме. Нека да го покажа. Да, ще го покажа. Знамето отдавна от откриването е на най-яве на стадиона, 3 на 3 метра и го дам на съвей, който иска да го вее. След това някакви други, още две. Те са по... Ти си от Ботев. Да, Ботев.
Използвах герба на Бранник. Еми, то средата. Добре. Ето аз ще се вее скоро на колежа. Не, то се вее от откриването на колежа. А, вей. Да, от тогава. След това още две реализирах, които са по-специфични и по-тематични. По-нетрадиционни. Добре ли, ако ти поръчат от локото, ще направиш ли за локото или не? Що да не? А, не знам ли. Аз нямам лоши чувства към Локомотив, само към синия отбор нямам добри чувства. А те сега са много са мразат, те младите, не знам защо. Маленчават. Добре, ми времето ни изтече, който иска да се види с Наско. Лично реклама ни го правим, пуска в Google, намира сайта и... Били сте едно тръки. Пуска колата на Шопов или Наско Моторхед. Аз съм в Google. А, в сай, във Facebook ли? Facebook Моторхед. Моторхед, Наско и... Там е рекламата, аз не влизам в Facebook. Е, но ти има там телефоните и така. Естествено. И ми направи впечатление, че работно време пише от 10 до 20. Да. 10 часа. Да. И някои баналните въпроси, те повечето хора се ценно отличават. Е, не и същия въпрос. Те живота ги е смачка. Защо? Нямаш почивен ден. Ето не човека, ето машина. И от тук сега пишаш. Ми естествено. Живот е движението. Добре, взимайте пример от Наско, поне входенето на пеша и от работоспособността му. Той вързва едното с другото. Да. Те дете лежат по цял ден, те не могат да издая на 10 часа. Добре, жив и здраво да си. Живи и здрави. Довиждане. Довиждане.